втора част избираме герои. Слагаме ги на част, за които мислим. Който ми харесва Зоуи. Бебо е много смешен. Бак беше да. Това не го харесва много, но... Трябваше май да ги разменя. Нищо. Готова. Следващите ефекти. Така. Тази мисля, че за нея. Така. Обърках ги. Нищо. Тук ги правим. Това съм го правил. Това е толкова яко. Така. Не. Така. Уи, колко е сладко това от почеп. Лъпъв гейм, гъра лъпъв, пара да колора лев, тикора лев, тикора лора беч. Това ме кефи. Ла-бу-бу, ла-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. I'm not. I'm yes. I'm yes. I'm no. I'm yes. I'm no. I'm yes. I'm no. I'm yes. I'm yes. Ай, гуду-гуду, чика. Луки, суки, суки, фоки, фоки, фоки. Суки, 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 фоки, фоки, фоки. Кой съм? Айде де, суки, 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 фоки, фоки. Айде де. Най-сетне. Този. Суки, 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 фоки, фоки, фоки. И какво е това? Какво? Тик, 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 тик. Пише, ти трябва да го намериш. Короми. Айде, чао.